И здравейте всички потребители на YouTube. В този канал ще качвам главно туториали а, за Photoshop, Adobe Photoshop. Нали, примерно как да смените цвета на нещо или как да направите качеството на някаква снимка по-добро, или така нататък. Но днеска точно ще правим едно нещо. И това е как да направим една кола по-ниска с Adobe Photoshop. Това нещо става супер бързо. Това е супер лесно. Това е едно от най-лесните неща в Photoshop, които може да се направят. Има много по-сложни работи. Нали, това е най-простото нещо. И сега ще ви го покажа, защото аз преди не знаех как се прави това нещо, но вече знам и затова и много други неща знам. Затова реших да направя този канал, който да качвам туториали и да помагам на вас, хората, които се чуят как стават тези работи. Така, отваряме снимката. Първото нещо. Отваряте снимката на колата, която искате да направите по-ниска. Може да е вашата, може да е някаква от Google изтеглена. Няма значение. Аз ще използвам ето това Audi A4. И така. Малко тук ще оголемя. Опа, не чак толкова. Сега, какво правим? Тук, отстрани, както виждате тази лента, има един куп неща, които, нали, аз повечето не знам за какво са. Знам някои главно, нали, за какво мога да се прави с тях. Тук, където е Polygonal Last Tool, тук търсите Polygonal Last Tool. Това е. Обаче, на вас може да ви е Lasso Tool само, или пък може да ви е Magnetic Last Tool. И, нали, давате тук 10 бутон и избирате Polygonal Last Tool. Така. След това какво правите? Започвате да очертавате. Гледайте сега аз как ще го очертая. Така, нали, направете го и вие. По същия начин, по който аз го правя, го направете и вие. Ето така. Без да очертавате така от тук гумите, защото няма просто да се получи. Нищо няма да стане. Както казах, това нещо е супер лесно става, изобщо не е сложно. Това е едно от най-лесните неща с Adobe Photoshop, които могат да се правят. Ето така калниците ги правите тук, ги очертавате без гумите. Така. След това очертавате ето по този начин. Так, сега така извън снимката очертавате. И тук, когато го дадете на началната точка, от където сте започнали да очертавате, трябва да се появи едно такова кръгче. Цъкате, когато се появи кръгчето, и трябва да се случи точно това. Ето това, къде сте го очертали, да стане по този начин. След това, какво правите? Както мишката е на снимката, цъкате 10 бутон и тук ви излизат разни неща. И какво правите? Цъкате на Layer via Copy. Цъкате на Layer via Copy и сте готови. След това цъкате ето тук на това първото. Цъкате, задържате бутона, давате надолу и магията се случва. И това е супер лесно, както казах. Супер бързо става. Ето, може да направите така, както си искате. Ако искате, нали, както виждате, аз тук не съм го очертал хубаво на някои места.
искате да го направите по-хубаво да стане, приближавате снимката, нали? Приближаваме снимката, както виждате тук нещо не съм го очертал както трябва. И цъкате тук на ето това. То отначало мисля, че ще ви е ето така. Това е, нали така ще е гумичката. Цъкате десен бутон и цъкате после на Background Aerosol Tool. Нали, трябва да се появи тази ножичка отгоре. И просто правите така. Задържате бутона и го триете това нещо, което нали не е очертано както трябва. И това е. Вече сте готови, имате си по-ниска кола. Ако този клип ви е харесал и съм ви помогнал по някакъв начин, харесайте го, коментирайте, ако има някакъв проблем, каквото искате нали правите. И ако искате още такива интересни туториали да гледате, абонирайте се. До следващия път. Чао!